Около 40 българи също са на протеста, каза за БТА Илия Проданов, председател на управителния съвет на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Защо дойдохте чак от България до Страсбург? Защото искаме гласа на българските фермери заедно с европейски да бъде чут от представителите в Европейския парламент. Темата Меркосур е изключително важна. Утре то ще бъде подложено на гласуване решение за произнасяне на Европейския съд и ние се надяваме евродепутатите да подкрепят това искане, за да може все пак това споразумение с Меркосур да бъде спряно и глава земеделие да бъде преразгледано. Накратко обяснете защо сте européen et qui nourrit les Français et Françaises. Parce que nous avons des normes qui ne respectent. Защото то не отчита по никакъв начин пълната неконкурентоспособност на фермерите в Европа спрямо тези в Южна Америка. Поставя под риск европейските фермери от фалити, защото европейското земеделие произвежда по съвсем други условия и от страна на икономически и от страна на условия на труд. Абсолютно всичко в Европа е по-скъпо и производството ни е по-скъпо и заради зелените амбиции на Европейския съюз. И когато допуснеш внос от страни от Южна Америка в Европа, това ще доведе до срив на цените, които ние като производители няма да можем да покрием.